DVM. Телевизия за мен. Главният учител на целодневна детска градина Чучулига Диана Илиева, която има 22 години професионален опит, получи почетното отличие Неофит Рилски от Министерството на образованието, младежта и науката. Наградата се дава за високи постижения и използване на иновативни подходи в работата с децата. Аз се приемам с мисълта, че съм благодарна на всички онези, които ме предложиха за наградата, и с пожелания за младите колеги да стигнат до такава награда. Малките възпитаници на целодневна детска градина Чучулига отпразнуваха завършването на учебната година с концерт под надслов на крилете на детството. Песните, танците и стиховете, изпълнени от децата, бяха аплодирани от родители и гости на Русенски университет Ангел Кънчев. Тържествата продължиха и днес отново в аулата на Висшето училище, където своя талант показаха и по-големите възпитаници на целодневна детска градина Чучулига. Видео новините в Русенюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.